Сега, лозата е резана по метода Гойо, което значи начепи плодна пръчка. Ето това е плодната пръчка, дето виждате тук. На нея, дето гроздето се бере, са само на тази едногодишна пръчка. Това не се бере, защото е на филис. Това грозде му казваме ягорида, което е зелено, с висока киселинност и ниска захарност. Сега да видя чеп някъде по-да да ориентирам. Ето това, значи гледате основна пръчка. Да. На нея берете гроздото, която е на основната. Това не се бере, защото е на филис. Ето го тук, как пак върви сега. Как ще да го чиста? Е, не. Тикви инструкции даде, няма да свършим на ребър. Всяка се загледат по пръчките. Ама не, трябва. Няма, трябва. Ето сега на тази пръчка. Виждате как е гроздото. Гледате само на нея да е едно основно. На тази, това е хубаво, обаче не се бере. Защото е горида. Това също не се бере, защото е горида. Бавничко ще го карат. Гроздака трябва да е на... Ето тук. Виждате ли го къде? Гроздака трябва да е тук. Ето. Дълга ли е дръжката? На филис ли е? Не се бере. Тук малко като с два семестра више ме тъмно. Няма начин. Леко, леко, аз съм до вас. Аз съм до вас. С този поглед. Мими. От двама. Аз до тебе. Сега може така, може един срещу друг, ама не точно един срещу друг, защото може да се порежете. Да. Или може ти да застанеш по тук, да е така. А да, внимателно, защото аз да ви покажа...